Чакайте. Я чакайте. Аз какво, задаром си купуваха е това барес? Да. Задаром го извадих от съндъка? Да. Го набризгах чисто нов нафталин? Да. Аз какво, задаром си купувах бакса за 3,50? Да. Си набаксах новите резинови калоши? Да. И ги обух? Да. Цяло лято репетировах моята любимата песня. Ница клония Магарица. Иванци, успокой се, ма ти ми на Льошо му! Успокой се му! Закони и това кардантюк. Но закони, ко няма мой се оправим ли? Так, колюйте, явно сам. Ще бъдеш Кондратюйца. И ще направим караоке на Мигдане. Проблеми няма. Паша с такава скъпя. Тъй скъпо. Отде ще вземем пари за караоке? Прямо ще аз взимам и ви плеснувам моята любимата песня за това. Ти кар сразу наболевшим. И какво, нямаме време, за дамашката има съдял 8 минути, нали, Иванчо? И тъй, песня о наболевшим. Няма да ходя днеска на пазаря, няма да пресна ни една копейка. Нека да казва, че съм много жадна. Нека по барабану. Аз ми по барабану. Аз ми по карману. Реших да ида на пазаря, червен пипер и сиренци продавам. И нека да казва, че съм много жадна. Аз ще крещя из целия пазар. Пипер бабана. И сиренци бокали. Скъпо. Кондратюка да беше избирал пари за тази пясна. И какво? Щеше да ти дам 100! Съветски рубли. Пак сейчас ще изпее една песня Баба Тодорца. Тодорце, Нима, кама, аз не съм готова, но не си готова. Айде. Те хора ни хапят. Изпей, каквото ти на душата. Хайде. Морена, умини гърбе. Морена, умини гърбе. Морена, умини гърбе. Морена, умини гърбе. Що не ще да ми помогнеш ти? Виж каква съм изпотена аз, на трасето Рини Вестер. Жа се ми е днес без тебе аз, жа извикам бачи ти за нас. Чи мириша май накиснало, дай ми керба. Трекай, нам запунима, нас запунима.
Хотя в румънското време за това песня ще те разстреляят. Пък сега ще изпее един голям знаток в области до ре ми фа сол. Чичо Сашо Софиен! Ваши области! Ма наплаши ти! Гледай как трябва да се пее. Утре ставам с тояга, черната коза. Бягам я погоня, черната коза. Тя без нея и подскача черната коза. На чингеля с гал качам черната коза. О, черната коза! С внимание, где си мила черната коза? А где сам ти я хочу черната коза? А за тебе песни пея черната коза. Черната коза стана на каварма. Вземи спой на кръве, че споменим козата. Вземете спой на кравача да споменим козата. Кабармони дай! Те трябва да запее тази песня, ако не разбрали го. Боже, Боже, това тебе се изпростява всякой мой. Ми ти пробвай да бъдеш Кондратюк. После Кондратюк, да Кондратюк. Сега ще изпее една песня! Колица! Колица ще изпее една песня. Самашек, ти кога си начинала да пее? Значит, исполняется впервые в посрящайте Колица Самашек. А, там, там мой. Вчера си взех от пазара новите ти каплучки, кожена юбка и сеточку колготочки. И на кашичка и такия, като при тебе на работа тут те вървят. Ти взех и свърля всичко, което можа. Маха, да знаеш колко струва Самашек си. Ти знаеш ли какви пари струват твоите варианти, велики пари. О, Самашек си, ей мой правила, искам да съм некрасива, но ти пак не разбра. Аз обичам шансон! Пак аз обичам манджа! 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 Курса на скача, риди свой лабут. Най-главната задача да ни се правиш на лук. По-голямо ще бъде, както живота върви. Здраве да има и чужо пари. Манджата, манджата, манджата бри. Юзум с очица в червона върви. Манджата, манджата, манджата бри. Ако рема си бурчи. Иванце, за кой не е този Кондратюк? Я погледни, какви сме талантливи! Пустай този карбюратор. Той парите няма да му стигнат за всичките нашите хора да ни плати. И парлиите няма да му стигнат. И парите. Един от друг сме по-красиви, по-високи и по-талантливи. И въобще, аз много силно ми трябва, че ние сме тук събрали българи. Или важно от Деси, от Кобей, от Трояна или от Пандахли. Главното да се учиш. Пък на самом деле и от Чеши е главното. Главното е, че ние сега са събрани тук, всичките по една проста причина, защото ние всичките сме българи. И ние всичките това наболи дете си вътре очень дълбоко в сърцето.
И сега моята майка да знае, че аз съм тук и ме гледат 1776 хора, и тя жаревни. Защото те разбират български, и аз разбирам български. Тя жаревни, я жаревна, че тя ревна, и тя жаревна, че аз ревна. Въобще това не беше смешно. Пък да беше ме видяла баба от небето, щеше да каже: чули бе, Степан, виж нашата онучка е тук выступала. Ти помниш ли в нашето време как набия по ръцете да гълчим по-румънски? Ти помниш ли гато напита, гади беше по-обо, по румънското време, или гато руските даде? И ние какво ответяме? Гато едните са майна, пък другите още не допря. Ние сме много щастливи, че сега сме пред вас, че сме българи, че не обединява това едното чувство, което ни заставя да плачем, което ни заставя да се смеем.